При ясно време в нощта на 26 срещу 27 септември с телескоп в посетителския център на обсерваторията ще може да се наблюдава планетата Сатурн, която ще бъде видима при залеза ниско на югозапад в съзвездието Везни. Планетата Марс ще бъде видима веднага след свечеряване също ниско на югозапад в съзвездие Змиеносец. Юпитер ще изгрее в 3:30 часа над източния хоризонт в съзвездие Рак. През сесенните нощи са достъпни за наблюдение голямо множество звездни купове и мъглевини, като Лагуна, Плеяди и Орион. Националната астрономическа обсерватория Рожен е разположена на Родопския връх Рожен на 1750 метра над морска височина на около 25 км от град Смолен. Тя е най-голямата астрономическа обсерватория на Балканите. Открита е през 1981 година и е оборудвана с 4 телескопа. Осигурява наблюдения по широк клас астрономически и астрофизически задачи. От динамика и физика на тела от Слънчевата система до извънгалактични изследвания. Астероиди и комети, спектри на звезди от различни класове, звездни купове, близки и далечни галактики, както и квазари.